Независимо, че в 2020 година имаше трудна година и определено тя за модния бизнес беше една от най-трудните. Колкото и да омалжаваме факта, много дизайнери наистина не можаха да покажат новите колекции, много модни къщи и ателета затвориха, но имаше определено няколко, които продължиха да развиват своя проект с постоянство. Те са двама и първата дама е Жени Борисова, която пусна уникални парфюми и разви марката Жени Борисова от Кутюр, вече и с аромати. Жени? Благодаря, наистина много благодаря и въобще не бях подготвена и сега в момента слушам, нали, кой какво е направил от това и очаквам да извикат до мене колежката, която наистина невероятна колекция направи тази година. И като чух своето име, чух, че става дума за парфюмите, казах, да, излизам, взимам си наградата. Наистина измислих това нещо, пак да остана в модата, да не шия маски, да не шия гъщеризони за този COVID. А пак да остана в сферата на модата, но да направя нещо, което е малко по-различно, примерно. Няма да ме накара да седа в цехи, в помещения с много работници, защото аз 2020 буквално преустанових цялата си дейност и се надявам, че това, което създадох, е страхотно. Който не го е опитал, препоръчвам да го опита, а който го има, нека да го ползва със здраве и искам всички да ухаете на моя парфюм. Всичко хубаво. Една невероятна дама е до мен, Евгения Борисова. Здравейте и поздравления! Днес вие получихте не една, цели 200 туетки и те са напълно заслужени. Ще ми кажете ли как се чувствате? Много щастлива се чувствам. Аз, както казах и на сцената, тук ще го повторя, че наистина тази година нямам колекция от рокли. Но леко направих завой с козметиката и парфюмите, които изкарах и със сигурност смятам, че съм се справила добре и с дизайн, и с аромати, и с всичко. И сега наистина много се зарадвах на тази награда и с най-голямо удоволствие я приемам. И самата награда звучи невероятно моден проект за годината. Много благодаря! Ние също ви благодарим. А ще ни споделите ли от тук насетне какво ви предстои, какво искате да постигнете, което до момента не сте постигнали? О, за Бога, много би било нескромно да кажа, че съм постигнала всичко. Постоянно имам мечти и постоянно се опитвам да надграждам. И в момента ми предстои да представя колекция, защото след като не съм правила такава миналата година, искам тази година наистина да се върна шеметно на сцената и да покажа отново, нали, защо съм държала и други награди на вашата телевизия.